Здравейте, приятели, в ден 6 от нашия маратон на светлината и надеждата. Днес на гости ни е Маги Ангелова. Тя е клиничен психолог, но съчетава своята работа и много източни подходи. Подкрепя хората в тяхното духовно и психично пробуждане. Води семинари, лектори също така. Темите са и разгръщане на личен потенциал, преодоляване на лични кризи, партньорство, трудности, съответно и постигане на хармония в партньорството, възпитание на децата, където също съчетава множество дълбоки и духовни и психологични подходи. За нас е голямо удоволствие, че тя прие поканата ни и ще разгледаме въпроса с сегашната криза и ситуация. Надяваме се в една сериозна дълбочина, така че да ви е полезно и вдъхновяващо. Здравей, Маги, и добре дошла! Здравейте на всички! Благодаря за поканата. Радвам се да бъда с вас в това послание на надеждата и възможното. Кажи ни как виждаш ти през твоя поглед създалата си ситуация, реакцията на хората. Нали? Ние няма да разглеждаме като епидемиолози, но как виждаш ти самата криза сред хората, емоционалния им свят и въобще всичко, което се случва в момента? Аз мисля, че ние от много отдавна сме влязли в една такава наша човешка изгубеност. Прекалено много се разгърна развитието в икономически и технологически план, само че тази заангажираност на нашето съзнание и нашия ум да се развива в трупането на този тип умения и знания ни отклони и някак си ни отдръпна от опознаването и отварянето на пространството за психична и емоционална превенция, екология и вглеждане в някакво вътрешно по-дълбоко знание, защото всички ние си имаме нашите си травми, имаме си потиснатите емоции, недовършени, недоизказани теми, компромиси, които мислим, че можем винаги да правим, но те остават отпечатък на тежест и започват вече да изгърбват нашата дори физическа конституция. Започваме да действаме по един навик. Някак си избягваме конфликтите и заявяването на себе си и поставянето на ясни граници, защото сме изморени, защото е твърде много напрежението и стреса, ролите и задачите в работа, в къща с децата, несигурността в кредитите. И всичкото това нещо обаче доведе до това духовно изобърване, до едно психично прегаряне. Само се вече стигнахме до там, че заглушавай децата... микрофон, че не чуваме Маги. Заглушавай го, ние чуваме Маги. Добре. След като вече стигнахме до там, че и децата да са в психично прегаряне, според мен, от свръхамбициите, от изискванията на социума, от покриването на резултати, от ходенето от занимание на занимание, децата в момента в първи, втори, трети клас имат толкова много неща да учат. По 6 часа имат в втори и трети клас. Учат неща, които ние учихме на по-късен етап. Няма как и тяхното психично да не стане като тенджера под налягане в един момент. И разбира се, гнева, който започна да излиза през всички ни. Обръща се внимание през медиите за гнева или агресията вече, сянката на гнева, нали, където има абнормност на поведението, но се обръща като зов към децата и да се търсят решения там, но ние не сме ли по същия начин гневни, ние не сме ли раздразнени от тази умора и от нашия бърнаут на изискванията на нашето его и на нашия контрол. Ние също сме нетърпеливи, а нетърпеливостта е една гневна нотка, която задържаме твърде дълго време. И в един момент, да, чисто външно се случва, нали, появата на този вирус. Има някакви обяснения откъде тръгва от Китай и че от животни и така нататък. Да, така е, но зад този външен симптом може да разгледаме вътрешния психоемоционален симптом, който идва да ни разтърси. И то на човешки огромен потенциален план.
защото ние вече трябва да се осъзнаем, трябва да работим със себе си. Вече всеки ще се плаща сам за кармата и за действията. Ако преди е било повече, дори да вършим някакви нарушения, те остават отпечатък в колективната система, родовата система, и някой следващ потомък се вплита в тези нарушения, и ако този мой предчет не си е платил дълга, аз като последващ потомък мога да почна да изплащам този дълг, защото системата се стреми към хомеостаза и изчистване на вредните елементи. Само ще прекъсна за секунда. Т.е. ти смяташ, че този модел, който ние всички познаваме като семейните констелации и равновесието, няма да съществува от тук нататък, така ли? Не ще съществува, но паралелно с това, с бързата динамика на трансформацията на енергиен план и промените, които се случват, вече и ние ще отговаряме за нашия дълг. Няма да е толкова вече според мен. Това е хипотеза. Да. Това е едно обследване през четенето, през анализа, но е хипотеза. Аз не мога да кажа категорично, че на 100%. Той кой да каже, че на 100%? И Хелингер няма да може да каже. Да, вероятно. Всички разглеждат хипотезите като теорията и времето потвърждава. Но да. Моето наблюдение показва и моето усещане, това, което съм чела... Маги. Не чуваме маги, когато е пуснат твоя микрофон. Аз не правя разлика, но добре, що му казваш, да, окей. Просто маги изчезва. Според мен се прибавя една линия към системния подход, в който вече и ние самите ще бъдем отговорни към дълга на нарушенията или на ползите през доброто, което оставаме като отпечатъци, и ние също ще поемаме тази отговорност. И затова става още по-така динамично трансформирането при всеки един, и при малък, и при голям. Идвайки този външен симптом, нали, през този коронавирус, има едно разтърсване, което цели, всеки един симптом цели да комуникира с нас, да ни обърне внимание върху това какво вече сме отдавна нарушили или сме пропуснали, или все не му идва времето. Ние влязахме в такъв ритъм на живот, че ние не оставахме сами в къщи. Ние нямахме време толкова да се отдадем на семейството, на домакинството. И мъже и жени влязахме в активната работна среда. И да бъдем управляващи, и менажиращи, и учещи, и успешни, и да работим с парите, нали, да може да подсигурим всичко. И децата гледаме на колкото си може повече занимания да хората, защото нямаме време да се занимаем с тях. И се прибираме вечер, когато вече всички са изморени, имаме много малко време, което прекарваме заедно. А това време, то няма как да бъде истински пълноценно, защото веднага заговаряме само за нуждата. А през психоаналитичния поглед има разлика между това дали сме в отговарянето на нуждата или в споделянето и говоренето на желанията, дали говорим за емоционалният език, за емоциите, за фантазма, за приказното, за символичното, или за бита, условията и фактологичната реалност, какво е свършено и какво не. Има разлика. После заговаряме пък защо толкова много започва да не ни е разгърната емоционалната интелигентност. Но тя се разгръща именно през един друг план на желанията, на фантазма, на символичното, на играта, да се поставя на място на другия, за да се чувствам какво се случва вътрешно в него. А ние какъв диалог е? Научили си, свършили, какви ти бяха задачите, ти как на мъжа, ти как ти мина работата, добре ли, пак ли проблем, всичко е спокойно, добре, а ти, айде сега да видим, няма време, какво ще вечеряме, сядаме бързо, оправи си чантата, трябва да се къпиш, дай ми сега си кажем 2-3 приказки с мъжа, какви са те, утре кой ще заведе детето, какво ще свършим, кой ще го вземе за внимание, хайде лека нос, чао, чао, айде, ти какво беше? И на другата сутрин същото. На другата сутрин същото. Бързане, тичане. Хайде, както каза моята дъщеря в един момент. Аз знам, пак ще започнеш.
хайде, Ангела, хайде, Ангела, Ангел. Ема хайде, защото всичко ни е по тайминг, всичко ни е толкова разграфено, роботизирахме се. И сега, в един момент, симптома казва, сега, ще останете всички заедно, ще имате много време, ще трябва повече да си говорите, ще трябва да се видите по нов начин. Изведнъж няма да говорите за всички тези стандартни неща, които сте говорили до този момент, и ще трябва да си говорите нещо друго. Вчера една моя двойка, те не знаят какво да си говорят отвъд това, което току-що дадахме като пример. И това активира напрежение, активира конфликт, скарване, защото почват да излизат всички неща, които ние не сме дали пространство да изследваме при себе си, неща, които не сме назовали, неща, за които са важни да се приближим един към друг, да си изясним различността. И нормално да се случи, когато съберем изведнъж всички заедно, това е нова ситуация, по нов начин, в началото да има някакво напрежение. Но това е част от пътя. Не трябва да се страхуваме и не трябва да се притесняваме. Това е било просто напрежение, което сме таяли в себе си. Защото когато не сме се чували, когато е нямало диалог, не общуване, комуникация, диалог, диалогът е да можем да чуем какво става във вътрешния свят на другия. Да си признаем какви компромиси вече не можем да правим и искаме да ги предефинираме. Да кажем, аз вече поемам твърде много неща, които съм искал да бъда силната там жена, той не знам си какъв си, определящи себе си, но вече не мога да нося този компромис. Или би ли могъл да го отмениш? Знаеш ли, отдавна чувствам някаква емоция, която не давам пространство да говоря за нея. Чувстваме се изгубени или нещо не си даваме. Забравихме да бъдем нежни. Какво означава това да бъдем романтични? Аз не знам какво да правим заедно. Знаеш, мен ме интересува това, теб те интересува това и ние никога не може да се срещнем. Дай сега да видим какво да направим. Да си кажем и съжалявам. Знаеш ли, съжалявам. Забрави да ти кажа обичам те или да ти благодаря. Забрави въобще да мисля за това, че ние трябва да поддържаме връзката си като мъж и жена. Ние не сме само майка и баща. А много хора се преплъзват, когато влезем в семейство, когато родим децата. Ние трябва да сме само майка и баща. Ма ние не сме, в смисъл, само в тази роля. Преди да станем майка и баща, сме били мъж и жена. Много интересно хората изключват. И аз казвам, добре, бе, как става така? Тоест, децата ли вас ви раждат изведнъж? Нали, те ли вас свързват като партньори? Нали, има някаква загубеност. Изцепването на това, какво означава да сме мъж и жена? Общуването на тази близост. Тя трябва да бъде отговорена, да кажем кога съжалявам, за какво искаме да се извиним, къде сме прикалили, какво сме забравили да говорим. И оттам и семейните традиции. Ние нямаме семейни традиции. Аз с много от двойките, които говоря, всеки еде по различно време, всеки стои в неговата си стая, всеки на компютъра си, спорят един с друг какво да гледат, всеки е отивал си върши неговото си. Няма никаква приближеност. Ето това е другото, което е. На въвеждането на семейни традиции. Иначе това е креп. Това е точно една основа, която имаме нужда. Всички да бъдем заедно, да видим кой е малкият, кой е големия, принадлежността на ролите, обговарянето на всеки в неговата образност, преживяване. Иначе нямаме вече такива семейни традиции. Всеки си е в неговото си. И после, защо да нямаме егобитки? Не, нормално да имаме егобитки. Чакайте, аз да ви дам малко шанс да ми зададете въпрос. Аз точно през цялото време, докато говориш, си мислех, че вчера случайно ми попадна, не случайно, но попаднаха ми думите на Лиз Бурбо, която казва, че болестта, или в случая страха от болестта, може би, знах, че сме дали твърде много власт на фалшивото си аз. Тоест всички ние като човечество, може би имаме прекалено много фалшиви азове, които имаха, както ти каза, прекалено много власт. Кариера, бързане, нетърпение, всеки на устройството си, амбиции, амбициите наистина, поне така от мои наблюдения и по себе си, може би нещо много сериозно в съвременния свят. Да, фалшивият селф, в който така добре се настанихме, и започнахме да вярваме в достатъчно големи илюзии. Другото, което е, че контролът на ума взе тотален превес. Всички сме
безкрайно стремящи се контрольори. Да предвидим лошото, да предвидим хубавото. Сядаме, правим там план за мъжът, който ще срещнем до такава степен, че веждата сме ме описали какъв цяп е. Лето, така. Правиме стъпки точно кое как ще се разреши, по какъв начин, какво ще каже той, какво ще каже тя, какво Тази програма на свръхконтрол няма как да не избие и да каже, добре, а в края на краща живота няма такъв свръхконтрол. Не можем да предвидим и изконтролираме абсолютно всичко. Ние станахме големи контроли и изпадаме в ужас, когато изгубим контрола, защото не можем да се доверим на незнанието. Не можем да се доверим на живота, който не можем да го опредметим през ума. И от тук ние прекалено много влязахме, както вика Екзарх Толе, в мислищият аз. Мислищият аз е свързан с контрола, с сянката на егото повече да, така, да се приплъзнем. Мислищият аз работи с форми. С определени мисли и форми, което е клишираност. И ако не е тази форма, тази представа и този модел, нещата не са добре. Изпадаме в кризи, създаваме конфликти и света се разпада. Дали във взаимоотношенията с партньорите, дали с децата, дали като се срещнем с нещо друго по-мащабно, както в случая имаме форс-мажорните обстоятелства на тази криза. Докато ние не излезем от този обсебващ мислещ аз, много е трудно, защото трябва да скъсаме връзка с всичко, каквото знаем, че е. Което така на много хора от аналитичният, логичен, фактологичен ум им звучи пълни глупости, само че от една друга гледна точка, то е с голям потенциал и смисъл. Защото в един момент идва този симптом с коронавируса и ти трябва да скъсаш с толкова много неща, нали, които си познавал, които преживяваш, които те зареждат, които искаш и нещо ти казва, че сега не се знае до кога ще. Не се знае колко ще е, как ще се разгърне, какви ще са сътресенията. Те ще бъдат на всички нива. Не само чисто физически, което да се предпазим, ами бизнеса, борсата, сриването, загубите, фалитите, границите, които държавите затварят, оттеглянето. Сега и с този Брекзит с Англия, разпадането на Европейския съюз или излизането от... ще е според мен доста се тресени, ще преживеем. Всичко, което познаваме по този начин, ще премине през някаква трансформираност. Маги, нека да, нека да разкажем малко за страховете, които се появяват при тази трансформация. За това, което изпитват хората, да го изговорим. Страха. В началото, когато се появи нещо неизвестно и то заплашва нас или нашите близки като за нашата цялостност или физическо оцеляване, разбира се, стресът и страхът е много голям. И в началото ние не искаме да приемем тази истина. Умът някакси не е способен да приеме целият този процес несловен, който се предизвиква за ужас и разпад. И в началото всички сме в отричен. Сега пак някакво преувеличение, няма да е точно така. Нали? Те новините, знаем, че повечето фалшиви. То вече отдавна лоша новина е добра новина, нали, при нас в медиите. Тоест някакси има едно отричане, отхвърляне, за да можем да намалим тази тревожност, която започва да се надига. Само че оставайки в тази истина и ехото на тези думи, че това продължава да съществува и да има реално проявление, тогава идва разбиването на защитния механизъм на отричането и тогава идва усещането за тази тревожност като вътрешен процес, може би наистина е така, и започва едно съжаление за това защо ни се случва, защо дойде, какво е това, не е възможно, защо Господ го дава, защо се случва. Нали, едно като процес на едно вътрешно свързване с тази тревожност, но тя е малко леко като оплачена е, нали, с тези вътрешни въпроси. Но когато и това продължи, тогава
Или затъваме в депресията и в паниката, да виждаме само най-лошото и да влизаме така в една спирала, която да доведе до повече симптоматичност, защото ние тогава започваме да се обославяме прекалено много момичета с ума. Умът започва да работи. Аз сега се разболен, сега ще идам, мога се заразя, трябва да пръскам, трябва това, трябва това, някой кашля, какво ще стане, ако се видим, ако сега това нещо, сега ще загубим, или работата, или нещо друго. И започва едно теория на вероятностите, която може да вижда само в негативният спектър. И тогава ние си разбиваме имунитета на себе си, нали? Защото тези мисли репродуцират, знаете, вътрешен химичен процес, който ще е от хормоните, които са свързани с стреса. И няма как да оздравиме тялото. А другия вариант е да се стегнем, да си кажем сега, спри, ти можеш, знаеш как, и много неща можеш да чуеш с хората, да влезеш, то толкова вече лайфове има, този да те подкрепи, соня да бъдеш, виж, не сме сами, има всякакви кампании, има надежда. И хората започват да намират някакви малки ресурси, в които да закрепят себе си и най-вече нуждата да видят, че са заедно. Защото пак тази изолация води до страха, че оставам сам. Сами, че може да се изгубим по някакъв начин отново, но в една болезненост. Ние вътрешно в главата си имаме два вълка. Гледах един филм, който казва, ние имаме два вълка в себе си. Добрият вълк и лошият вълк. Единът се храни с лошите мисли, другия се храни с добрите мисли. Разбира се, ние трябва да намерим баланс между двата вътрешни вълка, но ние сме тези, които избираме кой вълк основно да храним. И ние сме храната за тези вълци. Чрез нашите мисли, чрез нашите вярвания, чрез това какво избираме да виждаме и да говорим. Тук обаче аз искам много ясно да се подчертая, че начинът, по който говоря и казваме, че не означава, че ние трябва да отречем реалността. Че има болка, има. Че има страх, има. Че има този вирус, добре. Че може да се разболеем, да. Не трябва да отричаме сянката, болката, гнева, страха, срама, слабостта. Те трябва да бъдат признати, но много моля реалността да бъде видяна такава, каквато е, без да я прекарваме отново през онзи мислиш ум, който да определя като много лоша, като много не знам си каква, като много плашеща, без оценка, без окачествяване. Просто това се случва и това е. Нали? Някакси приемане и признаване на реалността. Да, защото ние забелязахме, че има хора, които залитат в това отричане и всичко е розово, всичко ще е наред. Едно такова и политане в небесата. Това е пак част от фалшивия селф, от фалшивата личност, която има нужда да използва този защитен механизъм. Но аз го наричам безхаберен позитивизъм. Защото едно дете, с което говорих, децата са по-мъдри, според нашия възрастен, който, нали, обикновено се бори по неосъзнато с вътрешното си дете, което каза, че ако аз как може ли да има само светлина, само слънце, той каза, не може, то ако има само светлина и само слънце, нали, видимо, всичко ще изгори и всичко ще умре, няма как да има само светлина и слънце. Тоест тези, които се стремят към това да отричат реалността, да ни я виждат, да някакси да я зачерпват, да избягват от нея, влизат в едно изгаряне на безхаберния позитивизъм, бих казала. По-здравословното свързване с позитивното мислене е, когато се приема реалността, признава се, виждаме какъв урок тя открива в нас, защото ние тук говорим за еволюционни процеси. Еволюционни точки, прагове, които всеки симптом, всяка провокация, всяка трудна ситуация ни обръща към нас самите да се вгледаме, да видим нещо, нещо да научим. Дали на индивидуално ниво, дали на родителско семейно ниво, дали на партньорско, дали в отношенията с децата, дали на колективно човешко,
защото ние стигнахме до, нали, големи нарушения, които извършваме и към земята, и към замърсяването, и към процеса. Затова си плащаме колективния човешки дълг. Така че вглеждането няма нужда от отричане, защото тогава позитивното няма как да работи. Маги, само да те питам, аз забелязах по себе си през тези дни, появиха се най-различни емоции от едната крайност при повдигнатост, нали, нека да го преминем, да го наборим до включително, когато излизахме с колата до магазина и видях празните улици на Варна и морската градина празна в слънчев неделен ден и просто направо ми бликнаха сълзи от тъга, че това нещо се случва, но реших този път да оставя всички емоции и да поседя с тях и забелязах, че те преминават. Просто тъгата премина, дойде след това оптимизъм, после дойде гняв. Ей, тъпо, нали, ми беше тръгнал така живота, хубава посока и сега това нещо. И това премина, нали, и паниката премина. Нужно е точно това. Да се вгледаме и да допуснем през нас да мине автентичният процес. Автентичен процес е гняв, радост, съмнение, страх, обич, благодарност, криза, говорене много, отделяне в тишината, плач, медитиране, после говорене. Каквото и да е, то има нужда да бъде такова, каквото се появява за нас в този момент. И затова обръщаме внимание за това, което от известно време аз работя и следвам за себе си, са тези течения и теории, които споделя Екзарх Толе. Да се свържем с наблюдаващият аз. Наблюдаващият аз е този, който насъбира в себе си и ни прави присъстващи в живота в този момент, защото линейното време на минало, настояще или бъдеще, то основно работи в помощ на ума, на мислещият аз. Времето, което е сега, е в наблюдаващият, живеещият аз в този момент. В този момент трябва да си задаваме въпросите. Какво чувствам? Наистина ли имам този проблем? Здрав ли съм, дори да съм болен, нали съм жив, какво мога да направя, какво мога да споделя, какво желание мога да случа, дори да съм болен. Много хора преминават през болестта. Не може да я отречем. Да, тя е ограничение, да, тя е нарцистична рана, да, тя е духовна рана, нещо се случва, съчувствие има в този процес, но и нещо можем да направим, да трансформираме. Събирайки се в себе си в настоящият момент е нещо, което бързо може да обърне фокуса в бягането в миналото или в бъдещето или в страха. Винаги може да намерим някакъв ресурс днес. Какъв е той? Дали снега, както при нас в момента вали сняг, да се свържеме с снега, с бялото, с пукавото, с Коледата, дали при друг, където вали дъжда, да видим как румоли, да се свържем с романтичността, да се гушнем до някой, ако има няколко у нас, ако ли не, да си представим как дъжда ще измие това, което има нужда да бъде измито от страх, от съмнения. Вие знаете, че стихиите са присъствали в живота ни от рано и те могат да се ползват, нали, в различни ритуали и процеси, в които ние да се свързваме и да медитираме с тези, в края на краищата, дадени от Бог и от живота, принципи, с които ние присъстваме и живеем заедно. Тоест, маги, ти, аз така едно леко обобщение и превод да направя. Съветваш хората да пренастройват ума си от анализиране към въображение. За силата на въображението, на представенето, на играта. Аз както съм аналитично ориентирана, ако знаеш колко ме трудно да изляза от анализа. Ти за мен си изключително артистична личност. Умееш да влизаш в роли, да играеш. Така е, но това така си ми е дадено някакси. Не съм работила толкова за него да го развивам, колкото то се ми идва като естествен процес в мен, да. Ами това, което обръщам внимание, да, може да влезем в приказното, в символното, в създаването на тези нови семейни традиции.
да поговорим за нещата, които са били важни за нас, но все не сме им дали време. Да се погледнем в себе си, да видим какво сме свършили до този момент, с какво сме благодарни, какви уроки сме се научили за себе си, какво трябва да си простим, грешки, които сме направили, които трябва да видим урок. Дори да ни е трудно да си простим някаква грешка, да си кажем, в този момент ни е трудно, трябва ми още малко време, за да приема. Явно имам нужда да пострадам. Не трябва да отричаме и болезнеността и страданието. Ако ни няма как в момента, в който ни боли или сме в някакъв разпад, да кажа, много ми е весело, много ми е добре, сега ще усмихвам. Нали, това е поредно отричане, нали, което е изключване на един естествен принцип, да. Който да, в този момент ме боли. А защо да, хората ги е страх от болката? О, тази болка, тя е толкова голяма, че аз вече всеки ден мръга с нея. Много ги е страх от болката. Аз това забелязах, че когато има болка, нали, има изчистване. Това е като една рана, която трябва да се почисти. И аз лично за себе си предпочитам по-добре да бръкна в раната и да я изчистя, отколкото да ме боли, да се възпали, да се удължи. Защо ни е страх от този процес болезнения? Защото твърде много и отдавна не боли. И ние вече сме с изпилено търпение. Ние сме в търпимост. Търпимостта е сянката на търпението. Търпимостта носи много гняв и нетолерантност. И когато се натисне оголената рана, за да я поликуваме, излиза дърпането, бягството и гнева и раздразнението. Затова е така. Много сме изчерпани в емоционалната... Не излиза желанието да изчистим раната, а излиза да... По-скоро да избягаме. Излиза да нападнем, да избягаме. Да, това излиза. Ти работиш сега много с партньорски проблеми, които изолацията създаде много... Да. Разкажи, ние я поотворихме темата, но сега искам пак да се върнем за различните варианти, които срещаш, които се случват сега. Те най-общо са две линии, както така повечето неща. Едната линия е, че тези двойки, които не са си дали пространство да поработят със себе си, да си признаят истината, да поговорят за това къде са разминали, къде са изгубили, как са спряли, ако те са влязли в тази фаза, която аз я наричам в моята книга «Мъртвите отношения», в този момент те ще избият, това ще е поредният симптом, нали? Те ще избият. Защото не можем да оставим нещата по този начин, разрушителни и мъртви, в който и фокус на нашия живот да е. И ще избият. Тогава, нали, оставайки в карантина, дано да имаме повече място, всеки да отиде да си на мястото си. Нали? Иначе страстта ще отиде в бой с възглавници, съветвам моите двойки, да е по-безопасно. Така че ще избият тези неща, които са били разрушителни или гнойни в отношенията и сега ще трябва да се чистят и да се работят, но това е с лечебен процес. За облегчение, олекотяване и взимане на решения и носене на така наречената споделена отговорност. Споделената отговорност е много важен процес, защото това, което чувам аз от двойките, той е виновен, тя е виновна. Аз толкова правя, той нищо не разбира. Той си дърпа на неговото, тя пък нищо не променя. До кога само аз, а до кога аз? Едно мерене в това, което аз съм много добре, но другия, видиш ли, той се греши, се не разбира, се не ми дава, се не се вглежда в мен. Нали, това обвинение в другия. Няма такова нещо. В една двойка и двамата носят отговорност за това, което се случва. И двамата имат своята полза и своите нарушения като отпечатъци, които са оставили. Това, което съветвам двойките, за да се поработи и да се отворят, нали, нови вглеждания процес. Първото нещо, което е.
Някои двойки могат да живеят много години заедно, но излиза, че много неща не познават за себе си или не са били отворени да ги провидят по този нов различен начин. Всеки един от двойката да се напише коя е неговата пътна карта. Пътна карта на това какви теми ме вълнуват, какво обичам да говоря, кое храни умът ми, нали, кое го задоволява по един потребен ресурсен начин. Какво обичам да говоря, какво обичам да чета, какво вълнува умът ми, къде искам да говоря по дадена тема. Също да напишем за това какви думи имам нужда аз да чувам. Кои думи са тези, които ме хранят, какво послание искам да чуя, кое ми е липсвало от теб като послание и думи, какво съм искал да чуя от теб, а не съм получил, или от себе си, какво искам да кажа най-накрая на себе си и да призная през себе. Думи, които да са лечебни, хранещи, какво искам да чувам, кое храни, нали, моят слух, което ми е потребно. Също така да се напишат какво на мен ми носи удоволствие и какво аз обичам да правя. Нали, на какво обичам да играя или какво искам да правя, кое ми носи, нали, на мен удоволствие и ресурс. След това да всеки да напише, нали, какво искам много да направя, което е странно, нетипично. Всеки да се напише такава пътна карта, виждате, ние преминаваме през различни слоя. И след това да се ги разменят. Защото аз това, което чуваме, че тя казва едно, той казва друго и те не се чуват. Някак си се изгубват. И когато си ги разминят тези пътни карти, то е като опътване за ползване на мялата машина. И давам пример. Ако ние нямаме опътване, ще направим грешка. Аз ще сложа пране за трико, а той ще сложа вълна, а то вътре копчето, което ще натисна е програма за трико. Естествено, ще излезе такава малка. Съм загубила пари, ще имам проблем, ще ядосвам. Нормално, нали? По същия начин ние трябва да знаем как да се натискаме правилните копчета. Маги, само да ти попитам, понеже това и аз съм се срещала с това, с мъжа си, и много клиентки го споделят. Когато мъжете, примерно, не могат да отговорят. Примерно, мъжа ми казва, аз го питам, какво искаш интересно, екзотично да направиш? И той казва ми, не съм се замислил. Какво правим, когато, примерно, партньора казва ми, не знам, сега не мога да ти отговоря, или когато той самия за себе си не може да даде обратна връзка? Защото в нашето семейство, примерно, е така, аз винаги знам за себе си какво искам, какво чувствам, какво искам да получа, да направя, докато да, не е по-трудно начин, понякога за мъжете се да кажа. Дефинира една жена, е така, макар че искам да ви кажа, че в последно време аз имам повече заявки от мъже за терапевтична работа, отколкото от жени. И мъжете са по-отворени да тръгнат да се вглеждат дълбочина, отколкото едни реактивни жени. Така че аз вече тук искам да ви кажа, съм преддефинирала отношението си мъж-жена. Не, но като етикети, просто примерно партньора, ако независимо мъж или жена, примерно трудно може да отговори. Всеки има някакъв опит, но когато седне да пише пред себе си, мъжете също пишат. Ако някои жени кажат, кой ще седне да пише такива неща, не категорична съм, че мъжете също работят, че мъжете също пишат. Голяма част от моята домашна част е свързана, нали, на хората, които им дават като домашна работа вкъщи. Те има много неща, които пишат и изследват. И мъжете са отговорни и правят тези процеси и от тях имам страхотна обратна връзка, как това наистина работи, как наистина има смисъл, как научаваш неща за себе си, излизат и неща, които не си предполагал, че могат да ти се подредят. Всеки сам да седне да си пише. Мъжът се си пише там, където може и колкото може. Със сигурност знае кои теми го вълнуват. Нали? Моят мъж го вълнуват ски, катерене, кайт, политика, интересуват го места, нали, интересни, типични. Може би за нещо по-задълбочено. Защо? Има неща, които той също знае, кои нови иска да направи, които не е правил. Дали да скочи с парапланер, дали да направи, нали, да се пуска фри райд,
неща, които той самият може да се разпознае, като игри, може да го попитаме, нали, за вкъщи, примерно. Един иска едно, друг иска друго. Всеки ще напише първо автентичното, което ще дойде от него. А когато си ги разменим или говорим, трябва да разберем конкретиката. Ако е написано по-общо, да, трябва да провокираме въпрос за мислене. Какво означава това за теб? Ако самият човек, мъж или жена, сам не знае какво е конкретното като дефиниция, от което има нужда, никой друг отвън, каквото и да направи, не може да го задоволи и все ще бъде нещо недостатъчно. Защото ако аз сам не знам кое ще бъде достатъчно за мен в този момент, не трябва да си прехвърлям отговорността върху друг, защото не е здравословно и другият не е длъжен да дефинира моята недефинираност. Защото това не е неговото място и неговата принадлежност. Той не е в тази роля. Аз трябва да науча урокът си тогава, че аз не съм дефиниран. Т.е. аз не мога да дефинирам за себе си какво имам нужда в този момент. Опитът ми какъв е, какво искам да направя. Аз трябва да съм отговорен. Личният ми дълг към себе си. Някак се очакваме другия да знае ние какво искаме. Поне при повечето жени, с които аз работя, той все не знае и все не може, не разбира аз от какво имам нужда. А, моля ви, са този майчински синдром. Вече до тук не е дошъл. Нали, жените не са жени и то затова и мъжете не могат да бъдат мъже, защото ние сме майки. Ах, милото, то не знае. Ако им харесва тази роля да бъдат в нея, аз... точно пак казвам на всички хора, с които работя. Независимо от това, дали сме в сянката, дали сме в здравото, дали сме готови да променим нещо или не сме, всеки трябва да признае тази отговорност. Нали? Но ако тя се оплаква, че не била жена и не се чувствала добре, и как това, а тя е в ролята на майка и си харесва тази роля, има противоречие между това, което казвам и това, което правя, е тогава това е проблем, защото всеки ще потъне в дупката на луфта. Или той ме бие, или той се държи лошо, или той не ме разбира, той ми изневерява, а тя седи 10 години с него, готви му, прави любов с него и мяу. И в края на краищата сега, нали, точно какво се случва. Действието показва едно, а ума заявява друго. Ето това си е проблем, защото има сцепване, разминаване и конфликт на съзнателно с несъзнателно. А тя ако каже да, харесва ми това или дори да не ми харесва, не съм готова да се тръгна и обичам го дори да се държи по този начин, за мен той е важен, аз се седя там дори да се страдам, стискам ми ръката и казвам, да, точно така е, права си, имаш право да бъдеш това, което си. Тогава вече съзнание и подсъзнание се приближава. Но да говорим едно, а да правим друго, ей, това е генералният ни проблем на нас хора. Да, супер. Кажи и за децата, като говорихме за контрола и за това, че сме сега, нали, вкъщи с децата. Много родители така изкъсо контролират учебния процес. Аз, например, не го контролирам, но по-скоро ми е интересно и като цяло ние сме общество, което много контролира децата си и то ги вкарваме в същата онази схема, нали, с многото постижения, амбиции, бързане. Какво е здравословното? Доколко тези деца трябва да бъдат самостоятелни, доколко трябва да им бъде диктувано? Това и извън кризата, разбира се, е един много въпрос, който вълнува много родители. Само първо да довърши до партньорските отношения, нали, освен да се върши тези карти, нали, пътни карти, което ще е добре в този момент, нали, да го направим, свързването с Аза, и да си ги обговорим. Какво означава това за теб? Какво означава пък това за теб? Нали, това е много добър и хубав процес като на игра. Хората да започнат да опознават повече себе си. Да се дефинират ясно един пред друг. Второто нещо, което да направят, за кое искам да ти кажа, съжалявам. В много неща прекаляваме. Ние знаем кога прекаляваме, но егото така някак си иска да го замълчим, да го заметем, така да мине от само себе си и после да се направим, че нищо не е било. Така че да си напишем за какво искам да кажа съжалявам на партньора си, което съм прекалил. Здравей, приказан!
Маля, колко си сериозна. И аз се скрих. Да, ау, така красива, посайваш. Така че да видим с какво сме прекалили и какво искам да кажем, че съжаляваме на нашия партньор. Да си го направим като лечебен процес на сърцето. Едното е за процес на изясняване кои сме ние, другото е някакси за лечебен процес на сърцето. Да използваме една вторична комуникация за ехо, озвучаване, т.е. огледалната комуникация. Някой казва нещо и тук е важно да кажа така. Сега, чакай да видя правилно ли те разбрах. Това ли бяха твоите думи? От това ли наистина имаш нужда? Правилно ли съм разбрал или разбрала? И да повторим думите на другия. Нали? И другият също, да, като чуе другият, думите си отстрани, той също ще разбере и ще чуе какво е казал, как е звучал, искал ли е точно това да бъде и ще каже, да бе, така е, това исках да кажа, правилно се разбрал. Или не, чакай, на мен също не ми звучи ясно или нещо мога да доуточня. И това договаряне и съгласяване в този вторичен огледален процес на комуникация може да поизчисти много разминаване в това кой какво чул и кой какво не чул. Нали? Когато се питаме правилно ли е това, което съм чул или разбрал. Защото един казва едно, друг е чул друго и става наистина изгубване в общуването и в комуникацията. И трето нещо, което е много важно, е да мислим за другия. Това, което ме прави впечатление, е, че всеки зацикля в това да мисли за себе си. Колко аз съм добър, колко другия е лош, колко аз давам, как другия не дава и как аз искам да наложа моето, защото смятам, че е време да го наложа. Докато действа този принцип в взаимоотношенията, няма да се получи и винаги ще е принципа на нарцистичното мерене. Това, което моля двойките, аз да дам, единят да даде на другия, да е готов да даде на другия по пътната карта, да го мисля моят партньор. И аз да инициирам днеска да направим първо това, преди да отидем да свършим еди коя се работа, дай да минем да направим еди кое се, защото знам, че на теб ще ти достави удоволствие, че е важно. После този партньор, като получи това, което аз съм инициирал, защото ме важно за него, той да ме помисли за мен, да каже, дайте тази вечер, ще играем на тази игра, защото тя е любима на майка ви. И да седнем всички да наизиграем това, което на мен ми харесва. Нали? После на другия ден, другия да каже, виж, аз сега ще ти приготвя това, защото знам, че ти е любимо и аз ще да го напазвам да го направя за теб, защото си ми написал, че това ти е любимо. Вечерта аз ще кажа, хайде дай да поговорим по тези неща или да ми разкажеш за тази тема, защото знам, че ти обичаш да говориш за тази тема и четеш по нея и ти е приятно да говориш и да анализираш по нея. Аз мисля него и давам за неговите неща, той мисли мен и дава за моите неща. И така ще изпълним нещата, които са на взаимо обмен, нали, което за мен е здравословното и хубаво да го мислим. И така няма нужда да си го мерим, защото единия и другия ще мислят другия. Процеса на махалото, нали, в връзката с двойките. И също така да си създадем наша обща цел, наша обща мечта, в която да се инвестираме и двамата. Нещо, което да правим заедно. Това е много важно и малки такива ресурсни процеси, които да ги вкараме в взаимоотношенията. А по отношение на децата, да, родителите трябва да участват повече в процеса с децата при тази стекла се ситуация. Децата също чуват за този коронавирус, чуват някакви неща, улавят нашия страх. Не е нужно ние да зацикляме да говорим подробности на детето за този процес, защото установих, че някои родители правят това, което аз не съм съгласна. Не защото искам да го отречем, пак ще кажем на детето, нали, че има някакъв грип или вирус, което, нали, трябва да сме по-внимателни, за да пазим себе си и други. Но той го казвам и по принцип за гриповете, нали, като се появят. Да не зацикляме там, че да увеличим страха на детето, защото по този начин сякаш ние ставаме по-малките. А ние сме по-големите, по-възрастните, може да носим повече отговорност, да знаем кое е правилното, нали, да покажем, че ние можем да се справим, че ние можем да предпазим. Детето има нужда от една такава опора. А за ученето много децата сами се справят и те имат компютърна грамотност
и могат много по-лесно да влязат в този процес. Родителя не трябва да бъде толкова контролиращ колко материал се е свършил, защото нали, в този момент имаме нужда от повече някакво друго преживяване. Дали да се посмеем, дали да се полигавкаме малко с децата, тук да си дадем някакво официално разрешение, да станем така с децата по-играещи, творящи, дали да рисуваме нещо, дали да се разкажем, дали да прочетем нещо като любима приказка, или да слезем навън. Нали? Ние излизахме тук на тераста или долу на дворът ми, където да играем на футбол, да се хвърляме топка, нещо, което да правим, което аз, между другото, доста отдавна не бях правила, ако трябва да съм честна откровенна, защото доста късно свършвам с моите часове и в един момент нали, нямаше толкова малки презареждащи дози, а сега в един момент доста такива се получиха и се отвориха като възможност. Така че всяко нещо си има и своите плюсове. Е така, става да малко повече покрай децата и те са щастливи. Да, и ние изкачваме на батута с децата тук в двора и наистина много така голям смях, нали, еуфория, въобще нещо, което не бяхме правили. И децата да се зарезат, защото и им е паднала възможност мама или тати да бъдат по-често вкъщи с нас. Това при мен, понеже всеки ден различни емоции излизат, аз усетих как се отпуснах от това търчане и задачите и започнах да стоя в мига. Да, в настоящ. В настоящ, да, казах, мига, да. На вечеря. Настоящият аз. Настоящият аз, да. Настоящият аз, който просто се събира в този момент. Нали? Това, което можеш да видиш, това, което можеш да пипнеш, това, което можеш да избереш да си кажеш в този момент, това, което избереш да направиш и да се отпуснеш в него, дали в ритането на топка, дали в лягането на земята, дали в съзерцаването на дървото от прозореца ти, дали да изпиш един хубав фреш, да го почувстваш, да ти е благо, да си кажеш някаква молитва. Тук се отваря много процеса за вярата. Вярата към Бог, към живота, към висшият принцип, към духовността, към отварянето на сърцето, към лекуването на раните, нали, към това да се обръщаме към молитвите, да се молим. Да се молим за човешката ни подкрепа, на колективно ниво. Не да се молим само за нас самите, а да се молим за всички. Защото ние сме в голям човешки такъв изгубен процес и много е голяма болка. Нали? Тук говорим за коронавируса, държавите се обединяват в момента към превенцията, нали? Към разрешаването и търсенето на, на ваксина и мерки и така нататък, за да няма толкова загуби и смъртност, но нека да си припомним, че живеем във време, в което, извинявайте много, но в Сирия беше жестоко и там се хвърляха и такива нали, наранявани и нарушения, загиваха деца. В Йемен продължава това нещо. Много други места има, където се случат такива принципи. В смисъл войната, принципът на войната, на разрушението, смъртността си е значително нали, голямо. Но ние трябва да се молим да се свържем с това да признаем болката и нараняванията, които се причиняваме, но и да се молим за лечение, възстановяване, за това да ставаме по-благодетелни, по-мирни в мислите си, с повече радост към живота, с повече благодарност, нали? Много така залитнахме в нуждата за... Много послание, маги, за нещо като символичен финал на нашия разговор. Да, да бъдем по-мирни в мислите и да бъдем по-отворни в сърцето, да обичаме да обичаме. Нали, това е моето послание в последно време. Обичай да обичаш. Няма значение какво обичай да обичаш, че и болката можем да я заобичаме, за да я трансформираме. Да се радваме на малките неща, защото залипнахме в твърде алчността на големите. Да ги искаме. И аз минах по този път. И да се срещнем с откровението и да се видим по един нов начин. И да творим повече добро и светлина и наистина да вярваме в тази добра трансформация.
която имаме и тя е редом до нас и вътре в нас, но просто трябва да започнем да я поливаме и да я разгръщаме. Но смятам, че вече доста хора са в този процес на отваряне към светлината и към доброто. Към вглеждането по един нов начин и в колективната вяра и молене. Смятам, че все повече хора са в този път. Да, повечето от нашите лектори наистина казаха много подобни неща и урока за важното в живота, за смирението, за спасяването на цялата земя, обединяването на хората. Наистина, явно едни и същи уроци резонират на всички хора. И ни озвучаваме сега, нали, като ги мислиме всички, то в един момент всички започваме да ги валоризираме. Но тези кастрации, които се случват, символигени кастрации, ги нареча Франсуаз Далдо, кастрациите са тези ограничения. Нещо трябва да спре, за да се роди ново. Хората се плашат от това нещо, но знаете, че ние сме с познанието за полезността и смисъла на тези символигени кастрации. Ние знаем и се раждаме с потенциала да ги преработим и да извадиме опита и мъдростта. Те започват още с раждането. Нали? Първата символигенна кастрация, като прекъснем пътната връв, вече загубваме този вътрешен, добре хранещ свят. След това трябва да прекъсне връзката с гърдата и храненето, след това с памперса, след това трябва да проходим, трябва да поговорим, проговорим, трябва да пипаме, да усвояваме. Виждате ли, това всичкото е точно едни такива прекъсване на процес. Нали? Представете си за едно дете в началото, бебето, гърдата е всичко. Това е целият свят, това е целият ресурс, това е цялото присъствие, цялата грижа, пеенето, думите на майката, изведнъж, нали, тази гърда да му е спрът, за него света се разпада. Той е в урок, който сега дори ние като възрастни преживяваме. Символигенните кастрации. Тоест, ние в момента това сега е се намираме в такава кастрация също, нали така? Ние всички... В момента ни спират гърдата, нали? Отбиват ни. Сега се намираме в един такъв процес на символигенна кастрация. Нещо трябва да загубим или да спрем да бъдем в неговата близост и услуга, за да можем да израснем. Както, за да може да спрем да сучим от гърдата, да може да проговорим, да вкараме друга храна, да се научим да подърчим, нали? Да израснем, да проговорим. Всяко нещо има своят смисъл. И той ни води към някакво израстване, някакъв процес. Нещо, което да разгърнем като следващо ниво и възможност в себе си. Тен, наистина, разговор. Може да си говорим вечно с тебе, но време е наистина... Всяко нещо си има начало и край. Всяко нещо си има начало и край. Маги, ние ще публикуваме твоите контакти под видеото, така че всеки, който проявява интерес към теб, работата ти, творчеството ти, може да те открие. И много-много ти благодарим за участието. Благодаря ти, Маги. Прекрасна, както винаги. Благодарим ти. Да, чао. Чао.